Тюкьора луса, като чалга песни да пропява. И навъдиха се, казвам тия дизер без певици по екрани и по стени досът на пращели цици. Кати, тя ми е любимка, нищо че е тъпане кадър Русалимка. Искам да я шибам и прегръщам, но чуе ли да пее, а направо ще повръщам. Знаеш ли какво бе, май, няма да откажа. С един дует в леглото, аз отзад да я посмажа. А после репетиция и както се разбира, с микрофона в устата, тя добре ще потренира. Аз съм млечникът трошачка и обичаме дърклон. Не че шибах с магаре, а за утре искам слон. Като трипер съм свободна и летя от чеп на чеп. Хем си правя кеп, хем изкарвам някой лев. Хем си правя кеп, хем изкарвам някой лев. Баба Петра, стъпка между зъбите цели 2 метра. Екати, дъртата брантия, а пък се облича като селска уруспия. Прави ми се тя на супер хищна хиена, но е само някаква тъпа дърта курва изрозена. Сигурно си мисли, че е страшна далаверка, да изглежда тя пред нас като се съптилна пенсионерка. Виж бе, ком! А може би кобила? Не бе, това е как Амира крокодила. Майчице ще падна, какво е той живото? Не стига, че е тъпо, ами е и грозно. Между кълките и лута е цели 20 санта и с тази грозна мутра прилича тя на кранта, а зъбите и криви. Направо е вампир и газа и е огромен като ремаркена тир. Аз съм млечникът трошачка и обичаме дърклон. Не че шибах с магаре, а за утре искам слон. Като трипер съм свободна и летя от чеп на чеп. Хем си правя кеп, хем изкарвам някой лев. Хем си правя кеп, хем изкарвам някой лев. Можеш ли да кажеш ти коя е тът певица, която има най-перверзната устица? И освен това без срам пред всички фенове на рапа може наведнъж нашите хурки да налапа. Естествено, че знам, та това е как луна с скочения задник, дето искам да опъна. Тя е 100% курва, няма никакво съмнение, дето искаш да я шибаш, може без ограничение. По-големи нека дърнички, едва ли ще намерите от унези 4 кракички, говоря за панкерите. Направо им се чуре как сами не ги е срам, те на българската чалка са ресила най-голям. Пускам телевизора и гледам картина, на която готиния задник труса си малина. И веднага ми е ясно, че и тази певица лъскава е записала албумче, като здраво се е праскала. Прави се послушване, на което кандидатките се играват по-отделно на комисията с патките, и която се окаже най-красива и послушна за парички и известен договор, че ще си гушне. Тя не можела да пее, че къде е тук бедата, в този бизнес се успява, като вдигаш си краката. Ако имаш пък гитарба, яки свирки да въртиш, пътя към успеха бързо ти ще извървиш. Май на студиото пайна шефа правил си е оргия, като шибо е наред, та дори и кака Глория. И на ара президента всички той ще да ги клати, като почнеме от Кондо и завършиме с Кати. Бати! Аз съм млечникът трошачка и обичаме дърклон. Не че шибах с магаре, а за утре искам слон. Като трипер съм свободна